изпитват го тук сега. Той не знае. Това пунга. Лачо му пише. Най да го директор е не облечен добре. Къде мазал куши? Почвай да реша. Чисти да ската силне. Ако може да изчисти за 6 минути. Как трябва да ската? Камайната. Това е под камайна. Бият го чисти чисти да ската. Той е голямо тъпо го вижда. Вижте го. Тъпо. Нареждат го всички. Господинът всеки. Сега бълъка смешан. По-бързо, силне! Сега ще видим колко математика смотрене бъл. А от алкохола е това дете кашва и от цигарите. И от дрогата. Решава жена. Това не знае нищо. Тъп смотра. Провериш дали тази функция е честна, нечестна или самочестна или честна. Много знаеш кой е четна или четна тази функция, ама тъпана ли не? Да, вече не имам го. Може да индия стойте, ще ме видиш, кой ще ме уби. Първата не работа. Вижте, къде съм паряк и можеш да раздаси. Ето директора трябва да ме пише, защото се не е тъп. Аре, свилне! Свилка! Свилне! Ти да не подари. Вижте го е мамка ми смеха. Ето го, вижте го, може да рече на задача. Федерат! Тлашка избъртите за задачата, върнете се! Иначе? Как да реши иначе? Как?